Клуб за народни хора Жарава, Народно читалище Светлина, Кремиковци, квартал Кремиковци, град София. Школа за народни танци при Народно читалище Пробуда, 1916, село Мало Сено, община Бобов дол. Художествен ръководител Бойко Седевчов. Посрещаме на площада Клуб Хоро, град Перник, художествен ръководител Митко Михалков. Клуб за български народни танци Ветерини, село Храбърско. Танцов клуб Ахорца, град София, ръководител Веселин Малджиев. Клуб за български танци Чайка, град Поморие и Бургас, ръководител Лиляна Христова, първо участие в фестивала. Танцов клуб Палави Цървули, град София, ръководител Веселин Маргаритов, първо участие в фестивала. Посрещаме танцов клуб Еуфория при основно училище Христо Смирненски, град Радомир. Художествен ръководител Станислав Станимиров. Посрещаме танцов клуб Аглия, студентски град София. Художествен ръководител Христо Димов. Посрещаме клуб за народни танци Феникс, град София. Художествен ръководител Ива Търнева и Ирина Николова. Посрещаме сурвакарска група село Гигинци, община Брезник. И разбира се, не на последно място, клуб за български танци Бодифол, град София, главен хореограф Йордан Станимиров. Ето това е, да се чуете, да се прочуе. Какъв е празник станал на площада в Трън, че от Трън по-хубаво нема. Епа нема.